Здравейте! Сега ще ви покажа тестето на Bicycle Raider. Дизайна на кутията изцяло черна кутия. Отпред пише Bicycle Raider Playing Cards Sopica. Отстрани пише US Playing Card Company, както на всяко тесте. От другата страна пише Air Cushion Made in USA. Всъщност ще изчакате да махна целофана. Момент. Това съм си взял нож. Ето готово. Ето го хубаво, черна кутия. Отзад виждаме дизайна на картите, предполагам. Отгоре няма нищо, не пише покер. Отдолу баркода. И www.magicnetwork.com. Това е общо взето за кутията. Сега да видим самите карти. Така. Ето ги картите с Air Cushion Finish. Така, Magic Network. Това е рекламна карта на Magic Network. Това е много хубаво, че съдържа и една магическа карта с двойна страна. Сопика. Вау, много добър дизайн. Ето. И самите карти са черни. Уха, вижте каква красота. Гарнирано е синьо и червено и бяло. Това е невероятно. А червените карти са просто уникални. Вижте. За какво става въпрос? Това е просто уникално тестето отзад. Може би ако беше по-черно, ще е по-хубаво. Не съм много добър на това. Но просто перфектно. Перфектни карти. Така, това са жокерите, които може да се използват за някои фокуси, защото ето този жокер държи карта и след фокуса може да направите така, че той да е обърнал вече и това да е четворка купа. Много хубав дизайн. Някакъв скелет, предполагам. Общо взето това са Raider картите на Bicycle. Препоръчвам ги, защото много фокус има, които използват карти с двоен гръб. И естествено жокерите са уникални. Но както и самите карти. Просто погледнете. Няма такива карти просто. Дизайна на Sopica. Пак. Ето и на някои цветни карти, червените. Това са купа, сега ще ви покажа колко красиво. Са купа, където иде. Както иде, някъде го скубих. Надявам се, не естествено. Ето го. Ето. И като цяло препоръчвам го това тесте. Не знам дали ще го използвам много, защото просто ми е жал да правя фокуси с такова невероятно тесте. И до нови срещи!